Само ден след като Радев гръмко обяви от Париж, че мястото на България не е в коалицията на желаещи и правителството му подписа декларация за готовност, забележете, да засили участието ни в коалицията на желаещи. Поне 1 400 000 гласували за Радев започва да се чудят този човек знае ли въобще какво прави. Това ако беше някакъв дребен гаф, щеше да е дори смешно, но не е. Това е външната политика на държавата. Вчера от Париж президента Румен Радев заяви, че България няма място в коалицията на желаещи. Посланието беше категорично. България няма да участва. Само ден по-късно външният министър на същото това правителство подписва международна декларация, с която България заявява готовност да засили участието си именно в коалицията на желаещите. Кое от двете е официалната позиция на България? Защото в международната политика подобни противоречия не остават незабелязани. Нашите партньори очакват една държава да има една позиция, а не две взаимно изключващи се позиции в рамките на 48 часа. Но всъщност по-тревожното е друго. За пореден път виждаме един и същи модел. Румен Радев говори едно, а след това на практика се случва друго. Точно така беше и договора с Боташ. Първо ни убеждаваха колко е изгоден, после започнаха да търсят начин да го предоговарят. Сега се повтаря същия сценарий. Публично се заявява отказ от участие в коалицията на желаещите, а на следващия ден България подписва декларация за засилване на участието си. Това не е последователна външна политика. Това е объркващ сигнал към нашите съюзници и към българските граждани. А когато една държава постоянно казва едно, а прави друго, най-ценният капитал, който губи, е доверието. А без доверие няма силна дипломация, няма влияние и няма как България да бъде сред държавите, които участват във вземането на решения за бъдещето на Европа.